our life is obedience, dedication, commitment, and work, a lot of work. Obedience to the Lord's voice and word, commitment and dedication to the Holy TV mission to spread the gospel, work without limits, but with faith and trust in Jesus Christ, our Lord and Savior. There is a legend which says that when God gave territories to all the nations, no land remained for the Bulgarian people. At that point, God took a piece from heaven and gave it to the Bulgarians. Bulgaria was given unbelievable gifts of nature, mountains, rivers, sea and plains, but most of all, hearts full of love and compassion to fellow humans. After 50 years communist government, preaching atheism and disbelief in God, Bulgaria was open to the gospel. 1990 година България е отворена за Евангелието. За първи път в страната, и то в град Ямбол, е организирана първата евангелска конференция Исус е жив и днес, която фактически поставя началото на едно ново време, време на съживление в България. Толкова години ние сме ръкопляскали на хората. Толкова години ние сме се покланили на хората. Дойде времето и в България да се поклоним на името на живия Бог. Слава да бъде на Неговото име. Всички вие, кажете алилуя там горе и тук долу. Кажете алилуя на живия Господ. Той заслужава. Размахайте му. Размахайте ръцете си. Исус заслужава. Поздравете онзи, който иде в името на Господа. Поздравете го. Дайте му хваление от ръкопляскане. Ръкопляскайте за Исуса. От 1991 до 1993 година под ръководството на Святия Дух пастор Благовест Белев сформира екип, чрез който Бог докосва България със силата на Словото на спасението и Божественото изцерение. Най-близки са работници на Благовест са брат Илия Миланов и пастор Николай Кокончев, чрез чието неуморен труд в сферата на благовестието Святият Бог мащабно раздвижва българският народ. Че вие сте много по-зле, откакто сте били преди. Сатана иска да ви унищожи, Бог иска да ви спаси. Благовест организира дейността и проповядва Словото за спасение, чрез което хиляди се покайват. Брат Илия Миланов се моли за хилядите болни и Бог върши невероятни изцерения. А пастор Николай Кокончев активно и мощно подкрепя националната дейност чрез проповядване на Словото и административен подход. Разбира се, десетки хора се включват в тази душеспасителна операция. Бог среща тези млади хора с народа на България и променя живота им завинаги. За този кратък период от време са проведени повече от 250 открити евангелизационни събрания, посетени от повече от 3 милиона български граждани. Като резултат от това национално пробуждане, броят на църквите в страната нараства от десетки на хиляди. Но ние не говорим нито за една, нито за друга партия. Ние говорим само за една личност, най-великата личност, най-съвършената личност, личността, която спасява, освобождава човешки сърца, която изцерява болни, личността на Исуса Христа. Слава да бъде на Неговото име! През 1993 година пътищата им се разделят. Брат Илия Миланов поема самостоятелно евангелизационно изцерително служение, в което Бог го употребява и до днес по всички краища на планетата Земя. Пастор Николай Кокончев активно действа в църковното развитие на Варненският регион и в национален мащаб. Днес той пастирова най-многочислената евангелска 50-на църква в България – ЕПЦ Варна. Благовест Белев –
преживява драматична среща с Бог, в която му е поставена сложна и трудна задача да направи християнска телевизия в екс-комунистическа България. God wants from Благовест Белев to set up Christian television in Bulgaria. The vision is so strong and the God's voice is so explicit that Благовест firmly took this difficult way. The political situation changes. There is a start of attack against the revival and the evangelical churches are not good accepted in the society because of the strong propaganda of the ex-communists. Благовест studies in Canada television industry and after that, in 1997, a fight for the Bulgarian era starts. The result is thousands of television broadcasts in local air TV stations and national cable networks in Bulgaria. Millions of people touched by God's word through the TV for a first time. Сериозни Божии служители се включват в пионерската телевизионна работа в локален и национален мащаб, заедно с Благовест и Катя Белеви. С пасторите Мария и Стефан Димитрови, Николай Кокончев, Георги Тодоров, Иван Врачев, Пламен Цолов, Огнян Серафимов, Любомир Шиваров е поставено началото на телевизионното пасторско служение в България. В края на 2006 година Благовест Белев получава нощно видение от Господа, в което ясно му е показано, че трябва да закупи место край Ямбол и да започне строителството на телевизионен комплекс за българското християнско телевизионно служение. Изборът е едно малко село край Ямбол – село Завой. Понези дни до село Завой води третокласен разбит път, няма интернет, за магистрала изобщо не се говори. Водени от Бог, Благовест и Катя закупуват парцел в центъра на селото и след месеци подготвителна работа проектът е готов и строителството започва с първа копка през август 2007 година. Специален гост на събитието е негово високо преосвещенство сливенски митрополит Йоаникий. Може би промислително, неизяснимо Завой. Що избрахте село Завой? Може би Завой към правия път, Завой към верния път, Завой към духовността. Вашият телевизионен център нека се отличава, нека се откроява от всички тези. Той да бъде като един светилник, негаснещ светилник, който разпръса като слънчевите лъчи. Бог чрез вас ще върши едно огромно духовно дело. И дай Боже! Заряд покупаем.
Хайде. Благодаря. Днеска е един велик ден за нашата голяма постройка тук, телевизионното студио в село Завой. Това е първа плоча, това е човека, който ще изсипи бетона за първа плоча, върху която от там нататък вече започваме да растем като гъби. Днес е друг съдбоносен ден. Заляхме първата плоча, сега слагаме първата тухла. Първата тухла на административната сграда на студийния комплекс. Вася, ела по-близо, така да видиш как слагаме първата тухла. Едно европейско студио, което го няма никъде в България. През 2007 година собственикът на няколко телевизионни канала в България прави опит да създаде сателитна религиозна телевизия – Вяра ТВ. И Благовест е поканен за изпълнителен директор. В продължение на година и половина с Катя те пътуват всяка седмица до София и успешно развиват програмна схема, която включва участието на всички църковни общности в България. Развитието на телевизия Вяра бързо набира скорост. Духовният подем на телевизията обаче не допада на определени сили в България и те притискат невярващият в Бога собственик да направи мултирелигиозен канал. Това за Благовест означава да постави Христос до Мохамед, Буда и други религиозни водачи. Това е против принципите на семейство Белеви и те напускат телевизия Вяра. 30 дни след тяхното напускане телевизията престава да съществува. Благовест решава да постави ясно и точно име на бъдещата телевизия – Българска християнска телевизия, защото видове вяра има много, но вярата в Исус Христос е една. Thank you.
развълнували сме, че днес започва една нова ера в развитието на българска християнска телевизия. Днес вдигаме стените на най-голямото студио на Балканите, християнско телевизионно студио на Балканите в Завой. Можете да си представите какво става вътре в нас, да видим завършен един етап от Божия проект на българска християнска телевизия. Благодарим на брат Краси Сакарев и на всичките мъже около него, мъже на вяра и любов, които дойдоха и ни помогнаха. Благодаря също така и на пастор Иван Иванов от Козарево, на неговия брат Колю и групата младежи, които идваха да помагат. Краси Сакарев, пастора на една невероятна църква в Ихтиман, която благослови българска християнска телевизия с поставянето на тези стени. Краси, последното платно. Да. Какво ще кажеш на нашите зрители? Бог да благослови християнска телевизия и християнска телевизия да докосва повече хора, за да се покаяват, за да се спасяват. Видението се реализира стъпка по стъпка. В същото време в студиото на българска християнска телевизия се изработват телевизионни поредици, които се излъчват в сайта на телевизионното служение и по няколко национални телевизионни канала. Сайта на българска християнска телевизия е изграден и поддържан от един съвсем млад Божий служител, Георги Георгиев, който гениално за възрастта си и напълно доброволно става причина хиляди хора по света да получат вечната надежда на Евангелието. Телевизионните поредици «Духовно пробуждане» с Стойка Богданова, «Думи на живот» с Любо и Таня Петкови, «Единство в многообразието» с група национално известни Божии служители, «Бъдеще и надежда» с Тони Еленков и «Среща с Благовест Белев» довеждат стотици събеседници в студиото на българска християнска телевизия, които чрез своите преживявания, гледни точки и свидетелства и чрез силата на медиите и интернет разпръскват славата Божия по целия свят сред българската диаспора. През 2013 година Благовест посещава Израел и прави филм за светите места, който е гледан от стотици хиляди в България. По време на снимките той отново има преживявания с Бог и на стената на плача споделя своите тревоги и нужди за бъдещия телевизионен канал, за който работи и очаква с вяра цели 22 години. В долината Ила, там където Давид е победил Голиат, той дръзва да изповяда своята заветна мечта и видение. В България Бог да има свой телевизионен канал. Божият народ е благословен и долината Ила ни дава шанс да помечтаем. Дава ни шанс да помечтаем българска християнска телевизия. Да бъде благословена
и от тук нататък да започне едно ново време. Време на, на мощно излъчване. Време на мощно разпространение. Време на промяна вече в духовният климат. Чрез медията, чрез телевизията. Бъдете благословени, но молете се за нас. Наистина, от този момент нататък отворена врата за проповядване на Евангелието и достигане на недостигнатите чрез Словото на Бога и чрез силата на Неговото спасение. От Израел, от долината Ила, вашия приятел Благовест Белев, Българска християнска телевизия. Точно една година по-късно, непредвидени обстоятелства притискат семейство Белеви да започнат процедура и да направят проект за национален 24-часов телевизионен канал. Заедно с тази огромна крачка на вяра и упование в Бог, върху билото на телевизионния център, те издигат светещ кръст, който се вижда на километри от пътуващите по новата отсечка на автомагистрала Тракия, която междувременно е построена и минава на 400 метра от Българска християнска телевизия. След един изключително труден и напрегнат период, на 7 април 2015 година Българска християнска телевизия получава национален лиценз за 24-часов телевизионен канал. 22-годишното видение, с което Бог посещава Благовест Белев, влиза в своята реализация за Божия слава в милостта му към българският народ. I know that Bulgarian Christian Television will fulfill God's will and the fruit of our obedience, dedication and work will be abundant. Behold, He is alive. Christ is risen from the dead. He broke the chains of death.